Хора, обяснете ми. Аз имам биполярно разстройство. Снимам в... Колко часа? 10:24. Аз имам някакво разстройство. Аз съм някакъв нощна птица съм аз. Така. Пак ще взема брат. И повечето видео ще се спрат. Не повечето. Половинката. Само когато вземаме брат ми. Така. Правим колата. Биполярното ми разстройство е ужасно вкусочи се. Така, чакам баба да налее вода, защото колата ни е мазало. Така да, върнахме се. Биполярното разстройство е ужасно да вкусочи се. Чакай малко. Да, чакам, много чакам. Правим си светлината, всичко. Капирата. Бау, бау, бау. Бау. Запали! Тя запали, ама няма вода да съжа. В момента там би трябвало е локва. Там, но тя нямаше вода сега в случая. Да, текнало е. Аз пак снимам, нали знаеш? Снимай. Аз без да снимам не мога. Обаче, да ти кажа нещо. Да. Голяма койкарка си. Що? Ами, все питаш, бабо, откъде ще го вземе? И нали очуваме да го взимаме, ще го видиш. Откъде ще го вземе? Да си направя плана да го стресна. Какво да го стреснеш? То няма време за стрескане. И аз не знам, бабо. Поне ми кажи откъде. Няма да ти кажа. Като наближим ще се Да се разгада. побъркаш от клюкарлък. Люкарлък. Кой ти звъни? Като ми речеш, кой ти звъни? Иди ми да реча на майка ти путка да ми звъни. Защо го каза? Кой ти звъни? Аз ти казвам майка ти като звъни. Ох, пръдна. Ох, пръдна. Ох, баба пръдна. Не са ли офталъци? Като се преберем, ще серим. Виждаш ли нещо отзад? Нищо. Ще пръдна пак. Май, тач. Мисля, че съм минал. Ми едва 10:30. 10:30 ли? Да. Ще закъснея, с няколко минути. Мейл.
чуваш към... Ми отди да го знам, бе. Аз не съм него да хода навсякъде. И ти ще моцкаш на към него. Да. Как станеш голяма. Да. А тебе малко трудно ще познава. Що? Защото си момиче. Ти ще стоиш при мене. Ще излезем на разсотка вечер, нали? Ти ще живееш при мене. Аз няма да живея при нея. Ще си Става ли си? психотка сама. Не. Баща тогава и майка ти, като ти забраняват да излизаш, ще речеш, баба, аз ще спа у вас, само да може да излезеш. Олс, няма светлина. Вече. Има. Малко. Кой ти звъни? Откриш го взе. Ами искам да се знам да се направя. Пръднах. Оф, сраде в тълъците. Каза ли на майка ти, че бутна Филип днеска? Отговори, ма. Ма не беше нарочно. Ба ти нарочно не го буташ, ама с злоба го буташ. Знаеш как си изкараха къла, че ще падне на... Той пада, добре, че си запази главата. Не. Той се усъм. Тади. Теодора ли беше? Да. Кажи, не мога да говоря, училме да взимаме Мишо. Леля. Да. Най-отгоре. Най-отгоре, да. Отиваме да взимаме бати. Какво? Увеличи звука, де. Сега ще спра и ще ми каже Койка. Спря да говори. А? Спря да говори. Това не е бати. Не. Какво правиш? На майка ти путката прави. Обръщам колата, не виждаш ли? Затвори ли как е? 3 часа по-късно си върнахме. Тук ли трябва? Еми си тук. Няма други магазин, че има къде. Дай да вижда телефона. Дай. Теди, какво има и сега ще го вземем Мишо и ще дойдем. Отиваме да го взимаме. Страшно радост. Тук няма магазинче. Звъни ми и го питай. Кой става?
ще има петно. Пак. Ми малко. Ма това не е ли обава ти, Радка? Да. Oh, my son. Преси. Тук къде има магазинче? Не знам. На майка се каза и той. Те. Рекламни паузи. Те. Върна фаса. За край. Масаж. Окей. Ще върнем когато намерим и мястото, защото няма си пари. Ще вземам и дай да взема. Една дръсня се, ама какво да ти кажа? Ко? Що? Защо? Къде? Какво? Покинги. Покинги. Ош, бррр. Ние си... Какво? На майките газа? Какво писа да... Ще си видя как си го прочета на ум. Аре, звъни на този ма. Водата тече и тече. Газа ми тече, водата тече. Ало, досрам се. Сериозно ли говориш? Да. Сега и че е туалетна хартия. И тук да се реш, то няма място. За спирката да се реш, човек. Имаш ли салфетки? Да, чакай да взема. Ама как е? То с тебе да отидеш някъде, усираш в пола с тема. Не ме разсмивай. Се върна после. Така, върнах ми се след паузата. След рекламните паузи.